на бързичко включване, за да покажа на фаровете какъв е прогреса, понеже се започаваха и двата отвътре. Ето го фара. Затворил съм го, сложил съм на тъничко съвсем леко силиконче. Ето бронята, не съм я варял цялата. Ето как другия фар още не съм го направил, ето как се започаваха. Сега ще го направя и него. А междувременно имаме тук доста добър прогрес по задния панел. Задния панел почти не се личи, че е сгъван. Сега има някакви неща, където няма как, нали? Но в момента продължава изпълнението с пълна пара. И след това ще сложи малко китче и ще се бойдиса. Така че тук прогресът е много добър. Отзад имаше кружки на стоповиче. Сменил съм всички кружки на стоповиче с чисто нови, хубави на Хела. И така, колата в момента дори я караме, с нея дойдохме и се държи много добре. Нали, тати? Да. Добре. Здравейте, приятели, здравейте, последователи! Добре дошли в най-вероятно последното видео за Volvoto. Днес искам да ви покажа докъде сме стигнали, какво се е случило с него, защото случи се нещо много гадно. Изгоря ми телефона, изгоря му процесора и не може да се изкарат данните от него. Там имаше още 2 видеа реално, в които оправяхме цялата предница на Volvoto. Това няма да го има никъде, защото не може да ми се оправи телефона. За наше щастие обаче вече имаме камера с SD карта, снимаме си с нея, така че това няма да се случва вече. Но искам да ви покажа прогреса на Volvoto, докъде сме стигнали, какво сме направили с него, как върви в момента и направо заповядайте. Така, ето го и него. Външно има разни такива ремонти, където сме загладили места, където има отлъбначини. Тук този ремонт в момента е покрит, но по същия начин загладили сме абсолютно всичко. Подготвено за боя. Бронята е виснала в момента, защото я свалихме. Да. Ние последно май откачихме акумулатора. Не съм сигурен. Не сме. Значи пак е паднала. А той се отключва с ток. Много тегаво. Освен сега да ме гледате как се мъча. Или може да го вържем към тока. Кое го е съборило? То реално стоя много време. Ще го вържем към тока и ще си продължим видеото тогава. Така.
Добре. Успяхме. Така. Сега. Тъй като идеята е да се продаде. Това е нещо, което ще направим. Ще вземем нов акумулатор. Джоба си оправи. Да, джоба ми излезе. И Значи, ако другото някой нещо, тренира йога, тая кола е идеална за него. и другото нещо, което трябва да направим, да, ако тренирате йога, топ. Кабела за жълто, за капак. Трябва да се оправи. Така. И това е състоянието на двигателчето. Супер прашно е, защото много време не съм... Не, защото се шкуриш. Да, и очкоренто. Много време не съм го пипал. Ето го отдолу. Снима отдолу. Няма и капка. Нищичко. От никъде нищо не тече. От никъде нищо не е такова. Маслото е Perfection. Както е оставено. Така е така и както бе. Така е. Ето го Макса на мъничко от Макса. Така че вече проблеми няма. Сега ще ви го запаля студено, абсолютно е студено. Паля го, за да видите и как работи. Дано да запаля, предполагам, че ще запаля. Да, почти. Само че. Иди пусни старта отзад. Сега е на 6. Добре. Върни го на 0. Старт. Нула. Ето го и как се запаля. Чакай да покажа. Не е загрял. Обороти. Абсолютно замразени. Android навигацията покажи. Е вързана. И си работи. Някой ме беше питал на предното видео защо чука. Може да снимаш отблизичко. Ето го и микрофона, ще го сложим. Как се работи двигателчето. Ето отзад от микрофона. Ето този камангренаж. Някой ме беше питал защо чука. Чукаше, защото бяхме сложили малко по-дълги свещи, отколкото трябва, бяхме ги объркали. След което сме си взели нови свещи, сложихме чисто нови иридиеви свещи, вече правилните, отново на ЕЖК. Правилната дължина. Друго, което сменихме, то си личи. Горе сменихме тампонче на Макферсонче. Чисто нови са. Сменихме ги от двете страни. Единия беше разбит, но сме ги сменили от двете страни, чисто нови. Тампончета, то се лечи. Така. Болтове. И болтове, и гайки, и всичко. Филтри нови всички, масла нови. Нали, ви това го видяхте. Спирачната течност подменихме. Това е на клипче, което го няма. Безвъздушени са всички спирачки с хубава спирачна течност на АТ. Накладки сменихме. Отпред бяха чисто нови с дисковите, отзад само сложихме накладки, защото бях си на 50%, реших, че трябва да са нови. Източихме хидравликата и сме подменили хидравликата. Също така антифриза също е чисто нов. Подменен антифриз, подменена хидравлика. Какво друго разни? Филтъра на газта сменихме. Имах един нов, който беше точно такъв, дет не трябва. Друго не сме правили. Това, което правихме е по окачването. И сега така или иначе трябва да ви го покажа волвото. Така че сега ще направя едно упражнение. А именно да преместим тук тия неща. Само да си събера партакещите.
Акумулатор трябва да му се вземе. Така че акумулатора ще бъде също чисто нов. Това ще го имаме предвид. Няма да го продадем с този акумулатор. Проблемния. Така. Също така в това видео ще направим една равносметка. Имам си фактури за всяко едно нещо и ще направим една равносметка кое колко ни е излязло. Какви пари сме дали и какви пари още трябва да дадем, колко ще ни излезе всичко и за колко се продава. Ето го. Още си върви на бензин, не е превключило на газ. Вече е позагряло. Сега току-що превключи. Превключи на газ вече. Само че това е нещо друго, което ще трябва да оправим. Колана. Скоростната кутия. Маслото е сменено. Сега ще направим бързо. Читачките са чисто нови. Трите паскалки са настроени. Доста добре. Свети airbag, който също ще адресираме и ще оправим. Реално няма да има никакви грешки, като го продаваме. Огледалата, тук имаше проблем с капака, падаше, сме го оправили. Върви доста приятно, без абсолютно никакви проблеми. Изпряно е, но вероятно ще трябва вътре пак да се почисти, защото има прах все пак. Стоял доста време и какво друго да кажа, навигацията се работи перфектно. Android, че с Android Auto и CarPlay. И това беше бързото завойче. Достатъчно е. Сега го вкарваме, за да ви покажа отдолу нещата, които съм сменил. Да не кажете, че лъжа само на клипа. Просто наистина ми изгоря телефона. Samsung те имат, съдят ги в момента, имат някакви дела, защото сумата телефони S22 умряха. Аз имах S22 Ultra и му изгоря процесора, доколкото знам, ми казаха, че не могат да се извадят данните от него, което е много тъпо. Така. И сега оставяме го 30 на секунди. Тук всичко си му работи, огледала, глупости, простоти, навигацията. Тази съм е направил да не се вади. Няма нужда от нея, понеже объркваше тук тази. Но тази е доста бързичка, работи без никакви проблеми. YouTube и Waze-ове, каквото, нали,
Android Auto, кой каквото му харесва. Музиката е добре, прилична. Ще се продаде с пълна газова бутилка догоре. Купил съм го догоре, ще го продам догоре. И общо след това всички кружки съм подменил. Сега си го преместим така, че да не е за подемник. Стоп, дръж. Айде. Айде. Така. Генерацията си не трябваше да я пипам супер добре. Тя е почти права трава, само с крайно гърне. Така. Гумите са много хубави. Няма тампони, биалетки проблемни. Амортисори Монро с здрави хубави пружини, без ръжди по тях, по амортисори и пружини. Без някакви сериозни ръжди долу. Няма като цяло никъде изгнило. Показва и нагоре така с филтърчето, дето го сменихме. Чисто ново се личи. Няма абсолютно никъде никакви ръжди. Ето тук някой, дето като го е дигал, го е подраскал, но не е ръждясал, ето то се вижда. Ръжда няма. Ето. Така. Ето отпред какво направихме. Не съм сменял носачите, но смених... Знаеш, усещаш ли какво показваш? Чакай, така. Смених шарнирчетата. Смених тук този тампон и този тампон, горния. Така че носача съм извадил и двата тампона на носача и съм ги сменил съм шарнира. Ето ги новите полоски, тази полоска е чисто нова. Тук по същия, и биалетки. Чисто нови, Мейле HD. Всичко е Мейле. Шарнирите са Мейле, тампоните са Мейле HD, биалетките са Мейле HD. Всичко е Мейле. Предните амортисори са Монро. Също в много добро състояние. Така. Ето тази полоска също е чисто нова. Отново тук шарнирче. Отново биалетка. Отново тук тампон. Отново тук тампон. Така че тампони, всички видове тампони са сменени. Всички. Включително и предният собственик е сменял на двигателя тампоните. Този плюс другите два. На кутията и така нататък. Ето тук се личи полоската, че е чисто нова и двете са чисто нови. Ето ги. Няма ръжди по полоските. Това ето ги, тази също. Чисто нова, лъскава. Всичко е, ето го. Един тампон, където е сменен. Всичко е в цялата предница. Абсолютно цялата предница е абсолютно чисто нова обслужена. Няма абсолютно никакви належащи ремонти по тази кола. Абсолютно никакви.
Единственото, което е за смяна е акумулатора, който аз ще подменя и трябва да се оправи жилото на капака, което също ще оправя. Това са единствените неща. Другото е да се напръска ремонта, който е извършен, което ще се случи днеска, или което ще видите в това видео. Така че, общо взето, колата е наистина в едно прекрасно състояние. Много добро състояние, няма никакви ръжди, няма никакво изгнило никъде. Цялата предница е чисто нова, целият двигател е след основен ремонт, турбината е нова, дори още не е ръждясала. Така че абсолютно всичко е в топ състояние по тази кола. Така, реално разбивка ще направя може би по-късно в видеото, но самата кола излезе 700 лева, прехвърлянето с всичко излезе към 200, т.е. става 900, след което всички части и всичко подменено, което е с свещи, бобини, простоти, бои и така нататък, цялата предница, шарнири, тампони, биалетки и така нататък, плюс вътре купувахме разни интериорни лайсни, купихме нов климатроник, купихме някакви всякакви работи, но всичко ни излезе може би около към 1500 нещо е такова лева, т.е. стават към почти, стават към 3000 нещо от рода, с абсолютно всичко, като сметнем вече и боята и всичките материали. Цената на колата е 4000 лева или за да ви улесня най-добре 2000 евро, като това, което търся горница аз от нея да изкарам е 1000 лева или 500 евро. Броните също ще бъдат напръскани, защото има тук разлика. Тавана също ще бъде оправен, защото се люпи боята. То не е имало кит, а е просто боята това. Ето. Тук също. Това всичко ще бъде адресирано. Така че колата ще я вземете в перфектно състояние, готова за път. Гумите са много хубави. Въобще колата е страхотна. 2000 кубика турбо с газ. Така, сега без повече да се бавим, захващаме се с довършителните работи, за да може да довършим ремонта, който е този. Да си го напръскаме, който е абсолютно загладен. Няма никакви дефекти. Абсолютно перфектен. Винът на водно. Идеален. Така че следва да го бойдисаме, да изкурим броните, да бойдисаме и броните и да оправим тавана. Това е всичко. Общо взето. И така, оставям ви за да започваме. Ето жена ми дори вече се подготвя. Обува си другите чорапки с другите обувчици. Между чистачките са чисто, не знам дали казах. Мисля, че казах. Не казах. Казах. Ами и да не съм казал, чисто нови са, да, вече казах. Така че, да, всичко е идеално. Почваме. За съжаление, обаче никой не снима боядисването, но нищо. Тук ви оставям малко кадри от изправянето. Ето и кадри от преди да почнем да перем реално интериора, преди да се направи пълен детайлинг. Това е стелка на 2-3 пранета вече. Това е второ или трето пране. Както виждате, тук получава се наистина много добре. Стелките първо ги измихме с водоструйка, след това ги изпрахме с препарати, изсмукахме ги с прахосмукачка, която е перяща, отново с препарати издрелката, отново с перяща прахосмукачка. След това си ги оставихме да изсъхнат. Ето и преди да
изперем мукета, реално прахосмученето. Това е водичката, която изтече от стелките и от мукета. Ето тук също е самото пране на мукета. Тук мисля, че съм объркал и сега след малко ще видите водичката от седалките. Да, това изтече от седалките. Следващия клип вече е прането и на самите седалки. Общо взето, за да постигнем добри резултати, жена ми се наложи да се играе доста време. Пря го 2 дена. Пра го 1 ден, на следващия ден продължи да го пере. След това около 1-2 дена, за да изсъхне. Така че не беше лесно, заминаха доста препарати, но пък сметка на това се получи много добре. След това го напарфюмирахме цялото с парфюмчета и сега вътре като влезеш просто е приятно. Ето ги и крайните резултати. Изпран беше и багажника. Всичките мукети в багажника също са изпрани. Седалки, мукети в колата. Всичко е минато, кожата е мината с мляко, така че абсолютно всичко е на топ качество. Това като цяло смятам, че ще бъде всичко за Volvoto. Това е вече наистина последния епизод. Повече нямаме какво да снимаме, реално е готово за продаване. С изключение на разни дреболии. Значи първо искам да ви насоча към местата, които сме бойдисали. Получиха се много добре. Има разлики в боята, но затова след това ще се блендира. Така че тук трябва да се блендира. Тук трябва да се блендира. Тук трябва да се блендира. И тук ще е най-лесно. И след това, разбира се, трябва да се... Не знаем дали ще бойдисаме броните или ще ги оставим така. Въпрос на избор. Мисля, че имаме още малко боя. Задната може би ще бойдисаме. Предната, ако не ни стигне боята, няма да я бойдисваме. Тавана остана. Нямам абсолютно никакъв смисъл да снимам някакво бойдисване и да снимам таван. Клипове за бойдисване в нета колкото искате. То си е много работа, няма смисъл да протаквам епизоди само за интерес и гледаемост. Като цяло основните неща бяха това. Тавана ще си го улюпя, ще си го китосам където има, където останат от улюпеното в длъбнатини, ще му сложа едно фолио. Пак няма смисъл да снимам едно фолио, слагане на фолио. Вътре имаме разни неща за отвътре, които също съм ги взел, пак няма смисъл да ги снимам, някакви панелчета и така нататък. Ето, както обещах този епизод, крайната сметка. Тук имам, за съжаление, само единия, защото другия мисля, че е вкъщи и забравих да си го взема. Но тук имаме едната фактура, която е първата, където имаме маслото, 5 плюс 1 литър, маслото трансмисионното, гумичките на клапаните, горивен филтър, тук са два, защото един го върнах, въздушен филтър, филтър купе, маслен филтър, полоската, Паскал, свещите, които ги платих реално 2 пъти. Другите бяха една идея по-евтини или по-скъпи, с по 1-2 лева нещо е такова. Щека, антифриз и това е всичко. Крайната сума е 800 лева. 793 лева, 800 лева е крайната сума на първата фактура. Така, грешката, която направих с свещите, ми излезе към 100 и няколко лева. Точно колко? 120 или нещо от този сорт. Да речем, че са 100 лева. Тоест, тук имаме 800, грешката с свещите си беше моя грешка, можеше да не я правя, трябваше да ги видя предварително, да ги върна от нея. Както и да е, няма значение. За мен сметката е следната. 800 лева, грешката с свещите 100 лева, нали стават 900 лева. Така, другата фактура не я нося, но помня точно какви марки части съм поръчал, какво съм поръчвал.
Все пак реших да ви покажа фактурите, които успях да намеря вкъщи. Тук на тази първата може да видим чистачките и амортисорчетата на предния капак. Маслото тук, което е първо в фактурата, беше за друга кола, така че него го изваждаме от сметката. Тук имаме пък тампоните на Макферсоните, защото тези подгревни свещи бяха за друга кола, за едно дизелово BMW, така че тя ги изваждаме тук от сметката. Тук също може да видим пък окачването. Има едно масло допълнително за скоростната кутия, което съм взел, което не стигна, шарнири на Мейле, тампони на носачи Мейле HD, полуоска на Паскал, биалетки Мейле HD, тампони на носачи от другите, които са пак Мейле HD. Виждат се колко броя и така нататък. Тук имаме приспадане 350 лева. Това е защото върнах една демпферна шайба, която имаше проблем и решиха да ми върнат парите директно в тази фактура. Така че затова имаме тук приспадане 350 лева. Тоест тук сумата е тази 87 плюс тези 350. Накрая какво се получава? Тук имаме тия 440 лева. На първата имаме стотина лева, нещо от сорта. На втората имаме там около 200 лева или не, нещо 150 или нещо от този сорт. Имаме кружки около 100 лева, накладки, които не можах да намеря на фактура, около 50 лева. Препарати, които не съм сметнал за почистването, бои, които са на стойност около 200 лева с разни други шкурки и така нататък. Така че общо взето горе-долу става точно колкото казвам и след малко на клипа, а именно около 2000 лева ми излезе ремонта само за частите. Така, шарнири Мейле 2 броя 100 лева. Тампон Макферсон 2 броя 145 лева. Накладки задни на Брембо 50 лева. Биалетка Мейле HD 2 броя 92 лева. Тампоните, които са вътрешните 2 броя 37,59 и другите тампони, които са предните 2 броя 89,77. Полуоска, която е малката, 228 лева, така че другата сметка става 736. Тоест, тук какво бяхме? 900? 900 бяхме. Какво бяхме? Да, 800 100, 900 плюс 736. Ари тия 30 и така, няма да ги смятам, защото така не щях да ми направят някаква отстъпка, но така не, че са ми направили отстъпка. Въпросът е, че просто фактурата не е в мене, но горе-долу толкова беше отстъпката. 700 лева ги слагам, което какво значи? 900 плюс 700, 1600 лева. Плюс за вътре поръчахме разни дреболи, като климатроник, защото го щупих. Ето го. Щупих му там, дето му влизат отзад. Ето го климатроника. Поръчахме, защото му щупих тук някакви ушички или какво щупих. И аз не знам, някакви ушички му щупих. Взех цял климатроник с това отстрани, което още не е сложено. Така че с някакви други такива дребни пластмаси и глупости, където ме дразнеха. Това беше около 100 лева. Тоест, какво се получи? 1700 лева. Ние сметката. Другото е труда от мене. Мисля, че друго. Не, боята. Значи кит с боята, с лака, с шкурките и с грунда. Всичко излезе около плюс-минус 200 лева. Около 200 лева. Тоест 1000 и доколко бях 700 и 200, 1900, т.е. 1900 лева ни излезе всичките тия ремонти на колата, за да е в перфектно състояние на окачването, в перфектно състояние на двигателя. Така, друго какво имаме? Мисля, че нямаме друго, толкова ни излезе. Самата кола беше
700 лева ми я даде, мисля, че. И 180, бе 200 лева беше прехвърлен. Пътя не го смятам, дизела няма да го смятам. Няма смисъл. Но 900 лева излезе колата, защото няма смисъл да го смятам, защото можеше да се пребере на ход. Ние реално чехме с пътняка, той гори бая. Но 900 излезе колата, плюс 1900, какво се получава? Близо 4000 лева. 3800. Тоест не излязва колата. Защото... Нали така? Нещо... Не бе, 1900. 1900 плюс... Да, бе. 2800 ни излезе колата. Абе, грубо, нали, 3000 лева ни излезе колата. Така че това ни е сметката. Колата вече е абсолютно готова за каране. Трябва само единствено това, което казах, тавана да се оправи и разни други дреболи. Тук не съм сметнал, в тази сметка не смятам всички кружки, които закупих. Кружки за халогени, кружки отзад за стоповете, всичките съм сменил. Кружки за, защото имаше изгорели. Кружки за фаровете, ако не се лъжа, също май смених. На мигачите кружките смених всичко, че бяха налюпени вътре. Той е прозрачен мигач и се лечеше самата кружка, как е налюпена. Халоген купих, единия беше счупен, нали, той беше и той 40 лева. Някакви други такива дребни неща. Така че чистачки купих на Bosch, те бяха 50 лева. Чистачките са абсолютно чисто нови, ето ги на Bosch. Не съм купил някакви китайски букуци, а съм купил Bosch чистачки. Така че влагани са в нея наистина скъпи части. Влагани са в нея хубави части. Качествени, високо качество части, затова ни излезе и по-скъпо. Но мога да съм спокоен, че тази кола, като я продам на някой, той ще си е спокоен, защото колата е с качествени части. Аз лично мога да дам гаранция за нея, че няма да случи нищо с нея. Така, следователно това, което и търсим на колата е 4000 лева, или за да улесня нещата, знам, че губя по този начин, но закръглям директно на 2000 евро. Като ако някой наистина има желание, може да се свържи с мен по Instagram, или по TikTok, или по всичките платформи там, които съм изброил, по Facebook, по каквото свържете с мене. Може да дойдете да я видите. Има, нали, може да са, ако гледате видеята и ги следите, може да се договорим за някаква отстъпка за вас. Така че колата е идеална, става за работна, става за първа, става за каквото ви дойде. Също така и обявата, която ще е в сайтовете за автомобили, ще бъде прикачена към информация на видеото по-долу. Точно така, също ще прикача и обявата. Така че всичко е топ според мен. Това ще бъде всичко за Volvo-то. Няма смисъл да изцеждам повече контент от него. Реално това е. Проектът е завършен, колата е готова да се продаде. Единственото, което ще направим тези дни е да, съответно този уикенд, е да довършим останалите. Козметичните забележки. Да оправим, козметичните забележки, да блендираме боя, да боядисаме задна броня, да оправим тавана и колата е на обява. Много ви благодаря, че гледахте това видео. Ако не сте се абонирали още, абонирайте се за канала, за да проследите следващия проект, който ще бъде много интересен. Не съм много готин. Така че абонирайте се за канала, не пропускайте, цъкнете камбанката, за да не пропуснете следващия проект, който ще е огромен и не съм много интересен. И ви пожелавам приятно гледане.